Мой гост е посланника на Украина в България, Микола Бълтажи. Добър ден, господин посланник. Ще говорим за това какво казва ООН за човешките права в Крим и защо Русия организира там всякакви опити за международни събития. Но за преход от българските теми искам да говорим и да изчистите пред публиката този закон за образованието, който беше прият в Украина и който породи напрежение с няколко от съседите ви, източноевропейските държави. Обяснете каква беше логиката и всъщност каква е връзката с Русия на този закон? Логиката е преди всичко да се засили ролята и значението на украинският език, който е по конституцията държавен език, който е фактор на националната сигурност на Украина. Но изключително е важно, и това е лайтмотив на този закон, това да не се прави за сметка на езиците националните малцинства в Украина, включително и на българското. И аз мисля, че след подписването му вече от президента Порошенко и изпращането му в Съвета на Европа на експертиза, ние ще получим адекватен отговор. Ние от самото начало, украинската власт подчерта, че той съответства на Конституцията, на законите на Украина и на нашите международни задължения. Аз мисля, че риториката намали, ситуацията малко се успокои, защото ние дадохме достатъчно уверение и аргументи на нашите опоненти. Ако говорим за България, то естествено тук и в Външното министерство, и особено в парламента. А и Петро Порошенко, вашия президент. И Петро Порошенко имаше разговор точно така с президентът Ради в Нью-Йорк. Министрите си говореха. За мен изключителна важност беше посещението на парламентарната делегация на България, водена от председателя на Народното събрание Димитър Главчев в Украина, Запорожие, Запорожска област и Одеса, с участието на народни представители от различни политически партии. Това е изключително важно да се говори там, да се говори не само с политици, а преди всичко да се говори с българите, живеещи там, да се говори с националните културни дружества и асоциации. Има ли напрежение при тях и притеснение? Няма или по-скоро, това е някакъв външно-политическа буря в чаша вода? Ето тук е проблемът, господин Дримджиев. Такова напрежение там няма. И ще ви кажа повечето. Ние имаме контакт с българската общност в Украина, с председателите на тези асоциации и дружества, както и с учителите в българските училища, и те не изразяват такава загриженост. Тоест, те добре разбират, че с новият закон правата, и те това го говорят, нали? Те го говорят, правата на украински етнически българи няма да бъдат накърнени. Повече от това, и това за мен е също много важно, тук в София, ама и в Киев, се говори за това, че новият закон не само ще рестриктира правата на българите, но и ще създаде допълнителни възможности да учат български от пети класи нататък. Не само като предмет, няколко предмета, там има различни модалности, по които работи Министерство на образованието с посолството, с българските културни дружества, с учители, с експерти и т.н. Цялата история е такава, че се вдигна един шум. Вие го правите, за да ограничите влиянието на руския език. Не, за това не се говори. Всички езици, вижте, държавният език е украински. Това е нормално. Това е във всяка една европейска държава. Тоест, нали, искате да форматирате руския. Но няма да има един език, няма да доминира върху друг. Всички езици на националните малцинства ще бъдат равни. И това е правилно. Другият въпрос е, че националните малцинства в Украина имат различни школи. Нали? Българите учат от първи клас украински като предмет, но има национални училища, например, за украинските унгарци, румънци.
които не учат украински въобще в началното училище и се получава, че те не могат след той да учат, да кандидатстват за университети, да работят. И това е нарушение на конституцията. Да. Всички трябва да бъдат равни пред закона. Нали? Да имат равни възможности. Една от задачите на новият закон да осигури, да гарантира тези равни възможности за всички граждани на Украина. Добре, ясно е. По-интересното е какво става в Крим и в Донбас. Защото Върховният комисарят по човешките права излезе с един доклад за нарушаване на човешките права в Крим, който, разбира се, не е особена изненада, но е важното, че така, доклад и оценка на ООН. Доколкото в Украина се провеждат системни реформи и реформата на образованието е една от тях, нали, в временно окупираният Крим продължават да се нарушават от окупационната власт правата на всички, които не са съгласни с окупацията и на анексирането. Преди всичко това са украинците, етническите украинци и кримските татари. И това е фиксирано в поредният доклад на управлението на Върховният комисарят по правата на човека на ООН за ситуацията с правата на човека в Автономна република Крим и град Севастопол в скоби Украина. Лошото е, че доколкото, вижте, украинската власт създаде всички условия за дейността на тази мисия, тя обхваща периода от февруари, от 22 февруари до 2014 до 12 септември 2017 година, то Руската федерация, окупационната власт не осигури достъпа, фактически игнорира мандата на тази мисия да извършат този мониторинг в самата автономна република обаче Крим. И с това тя, от едната страна, тя нарушава своите международни задължения, касаещи правата на човека там, като държава-окупатор, и това е фиксирано в последната резолюция на Общото събрание на ООН, а от друга част, тя не допуска, игнорира фактически изискването на международната общност да се допуснат нали, тези механизми и тези органи за мониторинг. В същото време интересното е, че така, русаците се опитват там да организират международни прояви, кръгли маси или всякакви други такива прояви, за да се легализира по някакъв начин статута. Да, това е вярно. По принцип, ние виждаме как те проявяват окупационната власт и самата руска власт проявява тази активност както там, на територията на временно окупираният Крим, така и извън, в самата Русия, особено в други държави, организирайки такива събития, като конференции, кръгли маси, спортни състезания, концерти и т.н., на които се канят политици, депутати, спортисти, журналисти и т.н. Те се опитват да покажат, че нищо всъщност не се е случило. Ето, ще бъде проведена една конференция или в началото на ноември за приятелите на Крим и ще бъде създадена някаква си асоциация, нали, на приятели на Крим, и където са поканени и български депутати, и политици, и т.н. Ние просто се обръщаме към българските политици. Към тях да се въздържат от такива посещения, защото от една страна това е нарушение на териториалната цялост на Украина и на международното право, нали, България е част от международната система, част от тези резолюции, за които ние говорим, и други международни документи, но и да ви кажа, че това е и открита подкрепа на Путиновата Русия. И самата Русия всъщност използва тези хора за тези пропагандни цели. Не говоря за това, че украинската власт реагира и ще реагира и нататъка, в случай, ако се извършат такива незаконни посещения на временно окупираната автономна република Крим, ще има санкции. Тоест, според санкциите, според украинското криминално и административно законодателство. Добре, много ви благодаря, господин посланник. Благодаря и на вас. Исках да ви питам, как гледате само изречение само на този дебат в българската политическа класа за това дали Русия този доклад представлява опасност за България или не?
Знаете и сигурно и вашите телезрители, че не коментирам аз вътрешно-политическите събития в България. Това не би било коректно. Но мога да кажа само едно. Щом НАТО, щом Европейският съюз реагира по такъв начин, нали, след окупацията на Крим и войната в Донбас, с санкциите, с други неща, значи има предмет, има дълбока загриженост и обезпокоеност, нали, от световната общност с агресивните действия на Руската федерация. И щом се застрашава НАТО и държави членки на НАТО, то България е част от този алианс. То едва ли можем по някакъв начин да извадим България от тази заплаха. Може някой това, да което аз мога да кажа. Добре, много ви благодаря. Посланника на Украйна.